Израелските сили продължиха с въздушните и наземните си бомбардировки в южната част на ивицата Газа, убивайки и ранявайки десетки палестинци. Съединените щати и ООН многократно призоваха еврейската страна да защитава цивилното население. В Организацията на Обединените нации генералният секретар Антонио Гутериш се обърна към Израел с послание да избягва по-нататъчни действия, които биха влошили и без това тежкото хуманитарно положение в управляваната от Хамас ивица Газа. Той добави, че Тел Авив трябва да пощади цивилните от още страдания. Най-близкият съюзник на Израел, Съединените щати, също заяви, че израелската офанзива в южната част на палестинския анклав не трябва да повтаря масовите смъртни случаи сред цивилното население, които имаше в северната част. Хамас използва граждани като жив щит и се крие за тях. Така че това, което ясно заявихме на Израел, е, че очакваме от тях да спазват международното хуманитарно право и да направят всичко възможно да сведат до минимум щетите за цивилното население. Не трябва да виждаме на юг това, което видяхме на север. Близо 80% от над 2 милиона души население в Газа вече са напуснали домовете си след началото на войната, която превърна анклава в пустош. През 8-те седмици на военни действия Министерството на здравеопазването на Газа съобщи, че са били убити най-малко 15 899 палестинци, 70% от които жени или лица под 18 години. Според тях хиляди други са изчезнали и се предполага, че те са затрупани под развалините.